Слушвам, за да ти разкажа една моя история, която осъзнах днес, защото днес съм почивен ден. И тъй като съм от хората, които рядко си дават почивен ден, по някакви обстоятелства днес аз почивам и имах среща с мой ментор и правихме една практика, която знаете ли какво осъзнах? Че когато бях малко дете, аз мечтаех да имаме къща на 2 етажа. И ние имахме къща на село и моят баща, тъй като той беше изключително добър човек и изпълняваше всички наши желания, направи тази къща на село още един етаж с стълби. Това беше един изключително приятен момент за мен. Още си го спомням, когато за пръв път качих стълбите. И не след дълго, обаче, живота ни се преобърна. Моят баща ни напусна, но моите деца след това прекарваха летата си на този имот. И след като и загубих и майка си, тази къща остана празна. И точно в тази година, в един ден от тази година, ние с моята дъщеря, лятото идваше на работа при мен и както знаете всички, аз се занимавам с недвижими имоти, дойдохме и посетихме една къща, която се продаваше на 2 етажа. И тя ми каза: мамо, хайде тук, тази къща. Вълнувам се, защото може би днес осъзнах, че точно когато онази къща на село в моите детски мечти остана празна, не трябваше, или може би подсъзнанието ми е говорило, че е време за нова къща, за нови мечти. Но това малкото дете, когато се е мечтаяло за тази къща, и днес осъзнаваш, че голямото дете притежава тази къща и това се е случило благодарение на мечтите и без да си го търсил и искал, рано или късно мечтите се сбъдват. Така че, мили хора, искам днес да се зададете един въпрос. Кои бяха вашите мечти, когато бяхте деца и осъществихте ли ги? Ако не, време е да осъществите вашите мечти, защото живота е прекрасен и трябва да го правим все по-красив и по-хубав и да се радваме въпреки трудните